години събирахме средства за едно детенце от Стара Махала, което беше пълно от церебрална парализа. Ема Мартинова. Сега това детенце вече ходи само, говори и може само... Искам от името на неговите родители, Емо Мартинов и Надя Мартинова от Царова Махала, да благодаря за всички, които подкрепихте каузата за събиране на средства материално и морално. На всяка една календарна година човек прави равносметка на свършеното, недовършеното и започнато, а в началото на новата година за предстоящото. Нека новата година предстоящото да бъде много повече от започнатото и свършеното. И преди коледно-новогодишните празници Na